Как да се предпазим от измамници чрез технологични нововъведения? Ето едно предложение. Българска охранителна фирма изобрети телефонен шпионин. Уникалният начин за видеонаблюдение става през мобилен телефон, без той да има достъп до интернет. Може да се наблюдава абсолютно всичко, в зависимост от нуждите на клиента. Видеонаблюдението осигурява чрез обикновен модем както звук, така и картина от охранителните камери. Услугата има национален и световен патент. Официално работи от близо 3 месеца и дава добри резултати. Вече има клиенти, които са разкрили кражби с помощта на новото видеонаблюдение. Нововъведението може да се използва само с мобилен GSM апарат или в комбинация с компютър. Услугата е достъпна на места с минимален обхват, както и в града. За да ползвате този метод за охрана, не ви е необходим интернет, 3G или GPRS мрежа. Уникалният шпионин може да ползва всеки, чийто телефон отговаря на няколко изисквания. Телефонните апарати би трябвало да са базирани на Symbian и на Windows Mobile, които вече са достатъчно много, за да има и телефони на много ниски цени вече от тях и постоянно падат цените на мобилните апарати, така че гамата от използваните телефони може да бъде много голяма. Може да наблюдавате по всяко време какъвто и да е обект, без значение къде се намира той. Наблюдаваните цели могат да бъдат и с голям размер и площ, като кораби, самолети, влакове и частни домове. За BTV новините, Станислава Младенова.